отново по време на изпълнението на гъркинята. За съжаление, така се случва. Но надявам се да не ни се обидят нашите южни съседи. Казвам добре дошла на коментаторския пулт на Българската национална телевизия на Илияна Раева. Това всъщност е инициаторът и виновникът, бих казала, турнира от Веригата Гран При, да го има в София, да бъде в София, да бъде с обезпечен награден фонд и да привлече в България световните сили в художествената гимнастика. Илияна, на втория турнир, на второто издание от турнира, как се чувстваш, като че ли си се вече пооттеглила, след като инициира създаването на този турнир и гледаш малко отстрани над преварата? Какво видя в тези два дни? Аз първо искам да те поздравя, теб и всички зрители на Българска национална телевизия. Общо взето ти каза всичко по-важно, за действително тази година аз се оттеглих. Смятам, че това, което направих миналата година с привличането на спонсор МТЛ, е така достатъчно. И от тук нататък вече Българска федерация ще може сама да организира и го направи по един блестящ начин. Наистина за мен беше важно в България да дойдат най-силните гимнастички на света, защото това е всъщност най-важно за нашите две прекрасни гимнастички, Симона Пейчева, Елизабет Паисиева и техните треньорки. От много години българската публика нямаше възможност да наблюдава големите сили в този спорт. Най-вече рускините имам предвид на нашите състезания тук в България. И това е наистина един от големите така приноси на наличието, на провеждането на Гран При турнира у нас. Тъй като споменахме за наградния фонд, споменахме за това, че зала Универсиада концентрира вече много звезди от световната художествена гимнастика. Значението за Българската федерация, за българската гимнастика да правите такъв един турнир? Огромно. Просто значението е огромно, защото пред българска публика, тогава когато се предава и по тогава, когато се дава и по националната телевизия. Така имаше известен период от време, в който българската публика не знаеше и нямаше достъп до световната гимнастика. И за мен беше много важно, освен специалистите, които работят в България, и нашата българска публика да види какво е съотношението на силите, в какво ни превъзхождат рускините, които години наред вече печелят и докъде сме стигнали.